е, че в двата апартамента, с които разполага моето семейство, е един на родителите на съпругата ми, а другия е моя, и в двата на стените има картини на Радко Мусов. Между другото, знаеш ли името Мусов откъде? Като човек има със словото, айде да обясним на хората. Да видим дали ще е същото. Ще е същото, обаче много съм опитал откъде е името на Мурза. Баща ми е родом в Медвен, а Мурза това е по етимологично происход. Това е звание в Средна Азия на татарите. Мурза Алиев има Мурза, нещо като бял мож. Така че от такъв род съм, да, Мурза. Може да се каже, че това е воил на черка. Свърши. Благодаря, Майгър. Сега аз съм на думата. От мога да бъде кратка глобат, пристигна заместник Мета Мария Генова. Къде е? Тя искат да чете тук.